Днес евролидерите обсъждат неформално възможностите за справяне с енергийната криза. Какво ще се случи в Прага, обобщава специалният ни пратеник там Деси Минчева. Здравейте от Прага, от така наречената неформална среща на върха на 27-те държави членки. Тази среща много разчита на първата дума в заглавието – неформална. Защото тази среща ще завърши без генерални решаващи писмени заключения, каквито сме свикнали да виждаме на Европейски съвети. А причината – просто защото 27-те не са съгласни помежду си по много важната тема – енергетика и енергийни мерки. Днес денят започна с обсъждане, естествено, на войната в Украина. Потвърдена, разбира се, е подкрепата за Украина. Подкрепа военна и финансова за Украина. Веднага след това се мина по много спорната тема енергийни мерки. И тук, както ви казах, 27-те не са съгласни помежду си. Основните три пункта. Първо, доставка. Как да се гарантират доставките за Европейския съюз? Второ, как да се намали цената на газа и на електричеството? И сега ще ви кажа какви са възможните варианти от тук нататък. Има един първи вариант и това е субсидии за покупки на газ. За купувачите това е добре, защото те ще бъдат подпомагани за да купуват газ. Има един обаче много интересен технически момент. Какво би станало, ако държави от Европейския съюз са подпомагани за да внасят газ, а имат право да го препродават на трети страни, т.е. те са получили субсидии и ако го препродават на трети страни на високите цени, т.е. те могат да получат много високи печалби. Има друга опция – налагане на таван на цените на газа. Тук вече става въпрос и за внос, и за износ на газ. За купувачите това е добре, защото няма да бъдат изненадани от рязък скок на цените на газа. За продавачите обаче, ами те, ако имат таван, биха могли да преориентират доставките си към азиатския, американския или други пазари. Пък и Русия вече предупреди, че няма да доставя за страни, които налагат таван на цените. Има и още едно предложение. Страни като Белгия, например, предложиха да има динамичен таван на цената на газа. Динамичен означава, че той може да се променя, но този динамичен таван винаги да е с няколко долара по-висока цена от тази на азиатския пазар, което да гарантира доставките за страните от Европейския съюз. Европейската комисия обаче е категорично против този вариант. Припомням, че непосредствено преди началото на тази лидерска среща на върха, председателят на Европейската комисия Урсула фон дер Лайен изпрати писмо до евролидерите, в което предложи временно поставяне на таван на цената на газа. Как точно ще се случи това, няма да разберем днес. Така че чакаме 20 и 21 октомври, за да знаем какво точно означава налагане на таван на цената на газа и как конкретно ще бъде наложено на европейския пазар.